Ами, оказва се, че не е неподходящ и този лозунг пред тази сграда, защото последните години, особено последното десетилетие, 11 годишното управление на ГЕРБ, ама само палата на позора представлява Висшия съдебен съвет, въпреки че преди беше на улица Съборна, където всичко събориха като правосъдие, и след което дойдоха тук на екзархиозите. Тези магистрати, които твърде дълго време си имат за свещени крави, съвсем основателно и тук да се скандира мутри вън, тъй като те позволиха модернизацията на цялата правосъдна система. А нали всички знаем колко добре работи българската правораздавателна система? Защото можете ли да си представите, нали помните, че в понеделник на 1 февруари вечерта бяхме тук? Бяхме тук в понеделник, а вчера, ден сряда, тук е имало едно заседание на Висшия съдебен съвет и един от членовете му, вероятно, световно известен, не знам, световно известен, чували ли сте за членът на Висшия съдебен съвет Мавров? Е, само че те си го познава добре. Това лице Мавров, но един върховен висш магистрат, член на ВСС, е предложил и други предложения имал, но неговото е минало като най-приемливо според останалите членове на ВСС, за увеличение на заплатите на всички в правосъдната система. По време на икономическа криза вследствие на медицинска такава, склъпена от правителство и от парламент, който ги е излъчил тя. Но 10%-ното увеличение, както напомня за числото на процента господина тук, е не само в тежка икономическа обстановка, вследствие на епидемиологичната такава, но помните ли, че всъщност пак на този Висш съдебен съвет гласува няколко пъти съдебна ваканция. За това, че са в съдебна ваканция, сега ще получават по-високи възнаграждения абсолютно всички магистрати. Съдии, прокурори, които и следователи също, извинявайте, следователи, за това, че няма да има такива, които да не са нахранени от тази власт, да бъдат обезпечени евентуално в онова, което им предстои, когато те ще я напускат. Също много интересен факт е, че изтича лятото мандата на председателя на Върховния касационен съд, но сега ще откриваме процедурата следващата седмица, защото не трябва премиерът Борисов на трета инстанция по никакъв начин да не бъде утвърдена присъда, която той основателно, ако има прокуратура, ще си получи. Но другото, което е резонно тук да пледираме, защото няколко дни оговоря, никоя медия не иска да го отрази. Там пред съдебната палата не става въпрос също за това нещо, но към единия от членовете на Висшия съдебен съвет, който защо е тук, след като е мой колега като инструмент на Господ, все още не мога да разбера, но има едно послание към него, което е много силно. За да може да си се отдаде на своя дисертационен труд, който никой не знае на каква тема, да може човека да си подаде оставката достойно, след като се ограничи в пределите на Югозападния университет, където е докторант. А преди това, на 3 март, на националния празник, да ни се радва всички, като арестува в лицето Бойко Методиев Борисов. За да може да разберем нашия народ, че национален празник има, защото сатрапът, който го управлява вече 11 години, би трябвало действително да ни освободи от себе си, за да разберем и ние какво освобождение от мафиотско робство.
Та този Висш съдебен съвет е място, в което наистина народното ругание трябва да бъде винаги. Винаги от наша страна и от всеки един съзнателен човек, член на нашето гражданско общество, ако все още има разсъдък, някой трябва да знае, че обруганието трябва да бъде давано тук. Не зная, тази вечер голямо наваляне беше по темата Навални, по темата Гешев почти нищо не чух. Затова, нека макар, че там му е на него кабинет, ама той и тук често идва в тази сграда, малко да си повикаме онова, което се знае за Гешев. Позор, оставка и за това. Браво! Оставка и за това! Оставка и за това! Гешев е позор! Оставка и за това! Гешев е позор! Оставка и за това! Гешев е позор, оставка и затвор. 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 Извинявайте, понеже действително и аз пропуснах един важен момент, господинът ще ви го каже, понеже трябва да знае онзи Магдалинчев, който е представляваш този Висш съдебен съвет, че ние сме тук и онова, въпреки че той не иска да им се оказва у нас, докато има общество, натиск ще им се оказва само за момент. Висшия съдебен съвет ударно 10 дни обявил конкурс за назначаване. Нови следователи, прокурори, съдии, които до изборите да бъдат назначени, по този начин се гарантират пожизнено свободата. Достойно! Присъдно!